Здравейте с новините по света и у нас. В България днес трябва да пристигнат 51 600 дози от ваксината срещу COVID на Модерна. До края на седмицата трябва да получим още над 150 000 на AstraZeneca. А през април и около 700 000 дози ваксини срещу COVID-19. Тогава се очакват и първите доставки на препарата на Johnson & Johnson. Демонстрация на машинно гласуване пред сградата на Народното събрание днес. Тя ще се проведе от към входа на Националната художествена галерия. Демонстрацията е организирана от Обществения съвет към Централната избирателна комисия и ще се проведе от 12 до 15 часа, а при интерес времето може да бъде удължено. Целта е да се даде възможност на гражданите и членовете на секционни избирателни комисии да се запознаят с начина за гласуване с машини и да проверят дали те правилно отчитат подадените гласове, като ще се извърши сравняване на данните от машинния протокол с ръчно преброяване на контролните разписки. Националната агенция за приходите повишава сигурността при плащанията с банкови карти в интернет, като въвежда двуфакторната идентификация при потвърждаване на плащането. По тази причина между 8:30 и 9 часа са възможни затруднения при достъпа до електронните услуги на агенцията. Потребителите ще видят новия интерфейс на плащанията през виртуален посттерминал след 9 часа днес. В сутрешния блок на БНТ говорителят на НАП Росен Бачваров каза, че 95% от декларациите вече пристигат по електронен път. Служебни бележки от работодатели за заплата и за хонорари или граждански договори отдавна вече са в историята и те не трябва да се прилагат към данъчната декларация. Нещо повече, така наречените телкови решения, декларациите от другия родител за ползването на данъчни облекчения за деца също вече не се прилагат към данъчната декларация. И към международните акценти в емисията започна процесът за убийството на Джордж Флойд. Съдебните заседатели положиха клетва, обвиняем за непредумишлено убийство, довело до смъртта на афроамериканеца, е белият полицай Дерек Шовин. Ако бъде признан за виновен, той може да получи до 40 години затвор. Случаят с Джордж Флойд миналата година предизвика протести срещу расизма по целия свят. Преминаването през Суетския канал беше възстановено след близо седмица блокада. Корабът Ever Given беше освободен, но десетки плавателни съдове чакат и вероятно нормализирането на трафика ще отнеме поне 3 дни. За освобождаването на гигантския контейнеровоз са били изгребани близо 30 000 кубически метра пясък. Той беше изтеглен с помощта на 2 мощни влекача и 11 буксирани въжета. 185 бебета костенурки бяха открити в куфър по време на граничен контрол в Еквадор. Пратката е била изпратена от островите Галапагос до континента. Костенурките били увити в найлони и 10 от тях са се задушили по време на пътуването. Костенурките от Галапагос се продават на цена от 5000 долара за брой на черния пазар. Смята се, че спасените животни са на около 3 месеца. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. А след малко от Владимир Ковачев ще разберете и подробна информация за времето.